Неприкрита сурова светлина по ключицата. Умът притихва. Взривените илюзии напомнят началото си. Само силовите линии на пожеланото. Дързост е да надникнеш отвъд. Безпокойните притежават нощта. Ина Иванова. Безпокойните притежават нощта, защото картините говорят именно за помиряването с човешката дуалност. И затова избрахме това заглавие, което е от една страна предизвикателно, от друга страна отворено за интерпретация. По-скоро поезията е, може би, вдъхновена от картините. Да, но мисля, че е много на мястото си, защото те дават шанс на човек да свържи картината с себе си и собствената си природа и да надникне, може би, по-дълбоко в себе си чрез тях, което е и нашата цел, да кажем. А работата между двама артисти е предизвикателна сама по себе си, защото е трудно да допуснеш друг и да се довериш напълно тогава, когато един толкова интимен акт на създаването на изкуството всъщност бива вършен от двама души, защото предвид факта, че изисква вглъбяване и личен подход, лични изразни средства, е много предизвикателно да се довериш на човек, който е толкова различен от теб в експресията си и в изразяването на личните си емоции. Така че, да, работата между двама души наистина може да роди нещо толкова интересно като замисъл и толкова провокативно. Лично мен това нещо ме провокира в нейния начин на работа, тая лекота, мекота, рисуването с малка четка, с вникване в детайла, нали, по този различен от моя начин на работа подход, който Иляна използва. И когато заговорихме за тази обща идея, ще се върна на въпросите, че всъщност да, мисля, че точно между нас двамата се получава това нещо, защото на мен друг път не ми е хрумвало да се колаборирам с друг автор на платното и така, и като заговорихме за това нещо, просто предложих да опитаме тая лекота и нежност от нея с моята експресия, вече, нали, с човешките фигури за сега, по-нататък може нещата да отидат в разнообразни и различни посоки и мисля, че се получи доста добре. Идеята се роди при една наша резидентска програма, където и двамата творяхме в едно пространство. Знаете, че за един артист ателието му е неговия алтар. Трудно някой друг е допускан там, камо ли колега артист. Решихме да го направим по този начин, точно за да можем да фокусираме върху различните изразни средства и върху различната емоция, защото както Константин обича да казва, ние не рисуваме с бои, ние рисуваме с емоциите си и личните си преживявания. Когато зарисувахме в това общо пространство, защото там бяхме и още артисти, бяхме 10 човека, и като я наблюдавах нея как рисува в процеса, нали, че е нещо съвсем различно от моето рисуване в моето студио, когато съм сам. И така ми дойде тази идея, питах дали тя е съгласна, защото знаете, че при художниците, при хората на изкуството така егото преобладава и може би това е нашия начин да показваме, че ние малко си преглъщаме егото, за да изкараме нещо още по-добро заедно, нали, като произведение. Интерес на истината, до момента сме имали наистина много интерпретации. Аз смятам, че избухналата в цвят глава в случая говори точно за това, за човека, който търси себе си, който рискува да надникне извън собствените си 4 стени. Мисля, че това е най-важното. Да зрителят да се включи с нас и да бъде провокиран, подсетен, че може да включи въображението си и да намери своя фаворит в творба и да се представя. В известен смисъл публиката става съавтор на картините, защото всеки вижда в тях собствените си демони или собствените си търсения или собствените си пътища да стигне извън познатите пътеки. Със сигурност провокира, със сигурност чуваме точно такива мнения, че
че тази експресия е нещото, което много въздейства. И докато аз създавам един образ на творбата, който е завършен и цялостен, неговата експресия буквално му вдъхва душа. Това си говорим, че по време на процеса, понеже картините са създадени на 3 различни локации, чисто като процес, това много ни помага и на мен, и на него, смятам, да еволюираме като артисти. Предизвикателно е, интересно е, трудно е, но смятам, че резултата се струва. Мисля, че опитваме се да уловим духа на времето някакси. Той като цяло е съвременен проект. Нали? Дори образите, облеклата на персонажите може да се свържат с съвремието. Така както и в истинския живот има дуалност във всеки от нас се бори тъмното и светлото. Така смятаме, че и картините ни обхващат точно тази борба и вътрешна битка и всъщност провокират точно това вътрешно търсене и борене с съвършенството и на практика в природата винаги съществуват 2 полюса. Така че смятам, че успяваме с тях да артикулираме точно това. Ние сме провокирали в автора да изкаже тая дума. Нашата дума може би първоначално беше господарите, или търсихме думата, която да даде общата знаменател на изложата и може би тя я намери по-добре от нас. Тоест, значи, че ние сме си свършили добре работата, щом успяваме да провокираме човек, който е в друга сфера на изкуство, да напише това прекрасно стихотворение. И благодарим за което. Безпокойството, аз смятам, че е всъщност един процес на търсене. Не го натоварвам с някаква негативна емоция, обратно. Емоцията е в посока на търсене, вътрешното търсене. Аз мога да го кажа по-просто безпокойство или провокация към творчеството, т.е. да си неспокоен, за да откриваш нови хоризонти и нови неща в изкуството. Аз смятам, че точно това събира усещането за безпокойство във всеки един от нас, усещането за несвързаност, усещането за това, че сме конструирани по начин, по който над нас са заложени много стигми и много ограничения. Точно тази експресия смятам, че говори точно за това и на практика има една линия на освобождаване. Със сигурност се отчуждаваме и исках да кажа за картините, че те някъде нямат очи, нямат лица. И това нещо е, нали, че детайла идва от цвета и няма нужда да имаме някаква конкретика и както го свързват ти, точно с това нещо, обезличаването, поглъщането. Хората са погълнати от ежедневие, от медии, от всякакви неща, които ги погубват идентичността им, може би, и ние искаме да ги върнем към себе си.